Правителството падна. Вотът на недоверие беше успешен. Парламентът хареса френското предложение за Македония и се захвана извънредно с промените в бюджета. Какъв е следващия ход? Търсим отговора днес и утре в предаването. Започва Говори сега. Аз съм Майя Костадинова. Ето с кого ще ви срещнем. Ще има ли пенсии от 1 юли? Депутатите заседават извънредно. В студиото икономистите Румен Галабинов и Георги Ангелов. България и Македония за френското предложение. Ще се развърже ли възела в последния момент? Анализ на дипломата Любомир Кючуков. Нов кабинет или време за избори? Политолозите Стойчо Стойчев, Слави Василев и Калоян Велчев. Щетите за клиентите от инфлацията. Богомил Николов от Асоциация Активни потребители. Всеки го може. Как се проверява информация в интернет? Съвети от журналиста Росен Босев от Франс Прес. Наука и обучение на световно ниво от подземието на факултета по физика. Среща с доцент Иван Бачваров и учениците на физика Теодосий Теодосиев. Днес пред Симона Пейчева говори един от най-успешните български волейболисти Теодор Салпаров. Започваме с новините от днес, които са пряко свързани както с политическите процеси в страната, така и с парите в държавата. Знаете, за да има повишени пенсии от 1 юли, парламентът обяви, че ще работи извънредно. Днес Народното събрание работни групи изработват промените, които да се гласуват извънредно в понеделник. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов съобщи, че партията му ще подкрепи актуализацията на бюджета, за да не бъде обвиняван, че пречи за повишаването на пенсиите. По думите на Борисов, правителството на Кирил Петков се е отказало да тегли заем от 2 милиарда лева, за да не бъдат харчени парите от служебен кабинет на президента Радев. Затова от ГЕРБ са готови да помогнат и на държавния глава, подкрепяйки държавния бюджет. Пред симпатизанти на партията в Монтана, Борисов се обяви още за дясно центристко управление на страната. Те говорят само за постове и пари. За нищо друго. Само за това. Кой, на кого и как да даде и да вземе. И аз искам тези млади хора, като се замислят, да видят всъщност защо горивото е толкова скъпо. От всеки литър се краде над лев. Над лев. И ние го повтаряме вече две седмици. 300 милиона ви крадат на месец. Я си ги представете в чекмеджета. Ако ГЕРБ управляваше, горивото щеше да е максимум на цената, която беше. Когато Кирил Петков казва, привнесена ми инфлацията. От кой? Кой ти привнесе инфлация? На коя стока е привнесена инфлацията? Да питам. Горивото се произвежда в България. Нафта, бензин, мазут, битум. Всичко е в България. Кой ти привнесе? За последната година риска за фалит на държавата, измерен от международните финансови пазари, се е удвоил. Асен Василев е усетил какво ще се случи при разпадащата се коалиция. Защото не ГЕРБ. Коалицията сама се свали заради корупция. 2 милиарда евро не ги изтеглиха, защото служебното правителство на Румен Радев да няма какво да харчи, юли месец да останеме без кеш в държавата, да не може както не можаха да платят пенсии миналия месец и си измислиха кризата в пощите, за да могат да събират, да дават на пенсионерите пенсии. Юли месец това ще го няма. И ако не го направят, Радев се издъни със служебното правителство. Те искат ние да им провалиме бюджет. Тук правя уточнение. По-слаб, по-нескопосан, по-небалансиран, по-вкарваш в катастрофа до година и по-до година държавата, не може да се напише. Ако успеят да направят правителство, есента и зимата ще катастрофират така, че ГЕРБ ще върне с пълно мнозинство. Ако имат разум, ще отидат на избори, ще се преброиме, в зависимост от вота на хората, от оценката на хората, а не между личностите ни оценки. Не ме интересува какво мислите да за мене, за аз за вас, това е без значение на България и трябва нормално, дясно, центристко, социално, разбира се, управление.
И виждате, че може и има парламентарни сили, които във важните решения да работят заедно и да решават големи проблеми. Започваме с анализите в предаването. Първо от парите. При мен са финансист и икономист Румен Галабинов и Георги Ангелов от Института Отворено общество. Добре дошли и на двама ви. Здравейте. Най-важният въпрос, тъй като слушаме в последните дни, всички политици се обвиняват, че ще има ли по-високи пенсии от 1 юли или няма да има. Как ви изглежда на вас към днешна дата? Чухте политическите заявки. ГЕРБ казват категорично ще подкрепим бюджета на второ четене и всяко едно предложение, което дадат от Продължаваме промяната. Те от своя страна обаче така имат идеи повишението да бъде по-малко, 15%, а не 20%. Вашата позиция ще има ли от 1 юли повече пари за всички пенсионери? Господин Ангел, заповядайте. Да, аз мисля, че особено за пенсиите има консенсус, че знаете, хората с фиксиран доход най-много страдат от инфлацията, така че мисля, че има консенсус и в обществото, и сред политическите партии, че трябва да се направи нещо по този въпрос. Не нещо, какво точно? Какво точно ще се направи? Ами вчера имаше всъщност едно заседание на бюджетната комисия, където мина закона за бюджета на Държавното обществено осигуряване на Здравната каса, така че поне за пенсиите се видя, че има мнозинство. Сега под въпрос е основния държавния бюджет, закона за държавния бюджет, но от посланията от ГЕРБ разбираме, че и той ще мине. Може някои текстове да се променят, но така или иначе по-скоро ми струва, че ще мине. Изглежда като да мине. Така, че, господин да. Галабинов, сколко да очакват от 1 юли пенсионерите по-високи пенсии? Сега започва едно наддаване. Точно. Първоначалните предложения бяха за около 10% увеличение. После дойде предложение за 14% увеличение от една от политическите партии. След това дойде и за 14% увеличение на пенсиите. Сега, вероятно ще е нещо компромисно. Вероятно ще останат и някои неща и за октомври евентуално да влязат в сила, т.е. след 3 месеца. Така че пенсионерите може да са спокойни, че ще им бъде увеличено в момента като цяло дохода. Особено на минималната пенсия 467 лева. Въпреки всичко, тя пак остава най-малката, най-ниската в Европейския съюз като минимална пенсия, но така иначе ние трябва да увеличаваме доходите. Сега даването са лесните решения. На пенсии, на минимална заплата, евентуално, защото и не, това се обсъжда. Но има отказ, обаче, но за сега има да отказ. Никой вероятно да го внесе като предложение минималната заплата. Да, нямаш кой да го внесе. Нямаше. Вероятно, ако има следваща актуализация за от октомври, аз не изключвам тази възможност след 3 месеца. Не знам дали ще има избори, кога ще бъдат, след тях ли Борисов ще бъде. Борисов направи такава заявка, че следващото правителство ще си направи, ако той управлява, ще направи нов бюджет, ще актуализира този. Ние сме в този режим на 3 месеца след 3 месеца актуализация от миналата година. На всеки 3 месеца се актуализира бюджета. То вече при нас няма някакво по-дългосрочно планиране. Въпросът е, че при този начин на увеличение на пенсиите, който, пак казвам, да, трябва да стане увеличение на доходите и на пенсии, и на заплати, ние отиваме в състояние пенсионната система да се финансира повече от 50% вече от данъци, от субсидия, от централния републикански бюджет, което поставя въпросите за последващо увеличение на пенсионната възраст, увеличение на стажа за пенсиониране, увеличение на осигурителната вноска, включително и как да изглежда модела с един и два стълба или по друг начин. Тоест, очевидно е, че ще се задълбочават проблемите с хроничния дефицит в фонд пенсии. Доколко липсата на ясен разчет за следващите 3 години, какъвто поискаха от опозицията да бъде предоставена от страна на финансовия министър, е така създава пречка точно по отношение на пенсиите, господин Ангелов. Доколко липсата на този разчет, откъде ще идва следващите 3 години, да речем тези пари, е проблема? Ами вижте, то по принцип се казва, че е проблем, но накрая всички подкрепят и казват, ще има увеличение на пенсиите. Тоест, вие казвате като господин Галабинов предизборно, сега в момента всички казват, даваме. Но нека да имам предвид друго. Ако някой смята, че може да планира какво ще се случи следващите 3 години, той направо ще получи нова его награда и всички ще му ръкопляскаме. Няма такъв човек, който може да знае кога ще свърши войната, кога ще падне петрола, кога ще поевтине зърното и така нататък. Те неща
А ако някой може да ги планира, ще се направи 3-годишна прогноза. Но ако сега направим 3-годишна прогноза, тя няма да бъде вярна. И всички ще се обзаложим, че тя няма как да бъде вярна, просто защото не знаем какво ще се случи с нашата икономика. Знаете, че, да кажем, в момента България изнася много електричество, много зърно, много оръжие и така нататък. А всички тези неща в момента пълнят бюджета. Кога ще спрат тези високи цени на суровините и ще спрем да ги изнасяме, няма как да го знаем. В този смисъл малко е пресилено да смятаме, че можем да направим 3-годишна прогноза. Особено в приходната част. В разходната може да направим. Но откъде и колко ще бъдат приходите, това е големия въпрос. Но в момента в държавата и в държавните компании има много приходи. Адско злодо и само за първите 3 месеца има 1 милиард чиста печалба. Те сред печалбите вече ги раздаваха, така че... Още не са ги раздали. Това е един проектозакон, който, да, по принцип, но тук говорим за свърхпечалбите втората половина на годината. А ние говорим, че до момента има само 1 милиард в АЕЦ Козлодуй само за първите 3 месеца. Сега за вторите 3 месеца още 1 милиард. За тези пари още не са наместени. Така че в момента пари има. Аз не се преснявам толкова много за парите. Въпросът е да не изтекат така по неясни канали, както обикновено се случва, с някакви постановления или така да бъдат пренасочени в края на годината и да не разберем къде отиват. Тоест по-добре е да се мине през парламента, да се види какви пари има. И ако има повече пари, разбира се, не е проблем да се направи актуализация и в края на годината още една, ако има повече пари, казвам. Тоест актуализация, която се базира на повече приходи, а не с постановления или самите държавни компании да си разпределят парите, което абсолютно не е прозрачно и никой не разбира къде отиват тези пари. Добре, да се надяваме, че няма да се случи. Какви са другите рискове пред бюджета в този му вид, господин Галубинов? Бюджета за първото 3 месече беше с добро изпълнение на приходите. Вероятно и сега във второто 3 месече ще е така, като се отчете в края на юни, началото на юли. И сега тук има, нали, различни такива тълкувания на нещата. Да, на бюджета и на бюджетните приходи помагат високите цени и инфлацията, защото държавата събира повече на същото ДДС. Сега вече има предложение за намаление на ДДС-та за различни неща. Може би това ще се отрази до известна степен. От друга страна, като се започва едно такова по-постъпателно намаление на ДДС-то като косвен данък, може да се отвори и въпроса за размера на преките данъци, дали те ще се променят. Тук, между другото, една мярка е изпусната в прекия данък, която е точно целева мярка и тя е необлагаемия минимум. А ако искаха наистина някои от управляващите да се премерят в определена група хора, а това са работещите бедни, на най-ниските работни заплати, можеха да ги освободят от плащане на 10% данък, като антикризисна мярка. И другото, което е, че тук все пак международните така анализатори дават прогнози за енергоносителите, че ще продължат да се качват, въпреки че има известно стабилизиране на цените, но специално за петрола все пак има прогнози за Брента, фьючерсите в края на годината да стигнат до 150 долара за барел. Ако това стане, естествено, че горивата ще продължат да се увеличават. Те от началото на годината до сега в България като крайни цени са над 40% увеличение, така че с тези 25 стотинки се компенсира евентуално една четвърт само от увеличението. Колко теми отворихте само, ако знаете, като споменахте за петрола, тези 25 стотинки хората казват, ама те в последните дни бензиностанциите вече си ги взеха тези 25 стотинки. Откакто ги обявиха. Откакто се обявиха 25 стотинки, цената се дигна с повече от 25 стотинки, така че общо взето ефектът е нулен, даже негативен ефект, защото бюджета губи ни пари, но те не отиват в крайния потребител, а отиват в производителите и търговците. А също време затова търговците казват, че работят на минимални печалби. Общо взето тук да, е истината, е много трудно да бъде хванат. Въпросът е, че сега тук се говори за петрола Брент, но България все пак получи изключение 2 години и половина да внася руски петрол. Руски петрол е много евтин, понеже никой не иска да го купува. В този смисъл не трябва да цитираме петрола Брент колко е, а трябва да цитираме руския петрол, който всъщност е по-евтин, отколкото беше в началото на годината. Тоест в момента би трябвало цените да са колкото бяха в началото на годината. Защо не се? Вие се солидаризирате с това, което каза Борисов. Той казва, по 1 лев се краде от всеки литър.
Защо? Защо се случва така? Защо бензина у нас е толкова скъп и това да го вържете с инфлацията, между другото, и спора между Борисов и Нинова днес, дали е привнесена или си изцяло българска, или поне в голяма степен българска инфлацията, но кажете първо за горивото. Разбира се, че е привнесена инфлацията, но все пак горивото, въпросът е такъв. Ние осигуряваме на рафинерията ембаргова стока на ниска цена и тя трябва да върне жеста, като осигури по-ниски цени, така че поне голяма част от това облекчение, което идва от евтиния руски петрол, да се върне обратно към потребителите. А трябва да се измисли някакъв механизъм. Знаете, имаше идея да смени ръководството на комисията за защита на конкуренцията и през нея нещо да се направи, но това не стана. Нали, трябва да се измисли някакъв начин. Иначе няма никаква причина да даваме това изключение на българската рафинерия да купува евтин руски петрол, ако тя не отвърне на жеста и не продава ниски горива. Тоест, ръководството на КЗК е решение, но не е и промяна на формулата, по която Нефтохим и продава горивото в България, така ли? Това ли е? По някакъв начин трябва да стане. Дали с поразумение между държавата и рафинерията, дали с регулативна намеса през Комисията за защита на конкуренция, но по някакъв начин, след като сме позволили да влиза единствени в Европейски съюз, заедно с Унгария имаме това изключение, трябва по някакъв начин това да се отрази на крайните цени. В противен случай няма смисъл от това. Държавата... Добре да се откажем от това изключение, ако ще се прибира... Защо не успя правителството да се справи с този проблем? Държавата има възможност да наложи различни такива решения. Първо като предложение и след това включително има и възможността, нали, с регулативни такива функции. От техническа гледна точка Нефтохим Бургас може да преработва и не руски петрол. И до сега е правено това нещо. Те са дори смесвани това в определени... Това е много по-различна тема, да, но да откъдем, че те ги смесват. Разказвали сме в студиото, защото едното да, така но, е било по-агресивно. Но, не е това някакво оправдание да не може да се, нали, работи и с друг. Това е директно въпросът ми. Защо правителството не успя да се справи с това? И верни ли са така твърденията на Борисов, че тук става въпрос за печалби, за големи печалби? Значи, вижте, правителството се справи с по-трудния въпрос. Да се пребори за изключение на европейско ниво. Знаете, всички страни забраниха петрола. И те забляха едни обвинения, че това пък било умишлено и въобще и... дали тръгне влияната. Точно, въпросът е, че да... по-трудното се справихме сега, по-лесното тук, в крайна сметка, да се върне това до крайния потребител, би трябвало да може да се намери такава формула. Дали може да стане бързо или ще отнеме някакво време, или дали парламента трябва да гласува, но мисля, че трябва да може да се намери такава формула. А ако не стане доброволно, може да стане и доброзорно, но по някакъв начин би трябвало това да се усети от крайния потребител. И това ще е начина, по който нали, това изключение от ембаргото да отиде и да намали директно инфлацията, защото нашата инфлация се движи от две неща. Едното е от горивата и енергията, и другото е от храните. Така че ако едното поне спадне, естествено, че се усети като по-ниска инфлация. Да, но прогнозата е така, че на международните пазари и за храните са да се покачват цените, особено за зърнените храни. И поради напротив, войната сега с новата реколта, според мен, ще има много храни. Особено тук около Украина, където самата Украина, понеже не може да изнася с кораби, тя изнася с камиони, така че всички съседни страни ще има много зърно, няма да има проблем. Все пак рискове има, включително и за продоволствена криза, но не за България или Европейския съюз. За Африка може би. Да, за държавите, които са на програмите, но не за храни. Тук ще бъде залят и храни, понеже няма къде да ги изнася Украина. И другото са суровините, те продължават да се покачат, и то тези редките суровини, които са за микроелектрониката, за модерните технологии. Включително този зеления преход предизвиква всичко това като търсене за електромобилността. Нали? Това са неща, които ще продължат да дърпат цените нагоре. И това, което може би и за гъста, за това, защото да, ние трябва да извършим този преход към втечнен газ от досегашните договори с Газпром, с тръбния газ. И ако това нещо продължи по същия начин, България трябва все пак да е готова на това, че не винаги ще има свободен капацитет за втечнен газ, който да може да се доставя редовно. Тоест, ние трябва да сме много, как да кажа, добре представени на пазара, трябва за да можем да си осигуряваме черен доставки и да си напълним хранилищата. Черен да се напълни в момента през лятото. Между другото, това е едно от нещата в бюджета, което е включено. Знаете, че са осигурени много евтин ресурс от Европейската банка, за да може да се запълни черен. Но трябва да се гласува просто в парламента, заедно с бюджета. Това е една точка от бюджета. Така че ето такива неща, чисто практически, трябва да минат с бюджета, за да може черен в момента е пълнен на 34%,
миналата зима така и не се напълни, но да трябва запълним, тая зима да го напълним 100%. Казвате, че предвиденото в бюджета е да запълним Чирен чрез заеми от Европейската банка. Да, той заем е осигурен на Булгаргаз, просто трябва да има решение на парламент. Той заема на символична лихва. Въпросът е, че Булгаргаз при тези цени на газа няма такива пари. Просто газа струва 900% повече от преди. Въпросът е откъде ще го вземем, между впрочем, за да запълним Чирен, тъй като в момента, както виждаме, не получаваме руски газ, така че вероятно може би за запълване на Чирен ще са нужни нови доставки на американски втечнен газ или пък по-големи количества от азерски. Но това все пак са теми, които са свързани изцяло с енергетиката. Вижте как и вие водите разговор в тази посок. Ами от енергетиката идва инфлацията, така че трябва да се решат тези проблеми. Точно това, значи, за да продължим разговор, ако може само накратко за инфлацията. Значи тя, че привнесена, има привнесена, ама в еврозоната за май месец на годишна база беше 8,1. В България май месец на годишна база е 15,6. Значи привнесената ни инфлация е половината почти. А другата половина си е наша инфлация. Така че и това оправдание за мен не върши работа, че ние много привнесената инфлация. Тук имаме достатъчно недобре работещи пазарни отношения. Ма дайте, избройте ги. Къде ами, точно например, тук има по веригата производител, купувач, прекупвач, докато стигна до крайния потребител една стока от местния пазар. Бяха ли забавени мерки? Имаше ли забавени на конкретни мерки? И оскъпява се излишно, нали? Особено хранителните стоки, особено селскостопанска продукция, примерно плодове, зеленчуци, то затова все по-малко остават български такива на пазара. Ние консумираме все повече вносни храни, защото е по-кратка веригата за доставка на тях, всъщност се оказва, отколкото на вътрешните, които са. И другото, което е за инфлацията, на нас ни влияе негативно, също и начина, по който правиме тук и управляваме тези антикризисни, ако ги наречем, мерки. Самите те са проинфлационни, една част от тях. И сега, включително и тези мерки, които са в тази актуализация, да, част от тях са необходими, друга част обаче може да подействат за увеличение на инфлацията. Тя стигне над 20% края на годината. Аз само ще обърна внимание, че нашата енергетика има около 5 милиарда печалби. И поради тази причина не е нормално сега да се дигне цената на парното и на тока. Защото това ще налее допълнителна инфлация. Значи разбирам да е на загуба енергетика, да кажем, дигаме цените, за да се балансира. Но тя има 5 милиарда печалба. Трябва вътрешно да се преразпредели, така че да не се стига до такива вдигания и да тежи на крайния потребител. Поне за тези отрасли, които са на печалба, и това е държавен отрасъл, трябва да може да се намери механизъм, в който вътрешно тези пари да минат, защото нали, 40% вдигане на парното директно ще влезе в цените. Да видим какво ще направят в парламента и след това как ще продължат да се разбират по тази тема. Благодаря ви за този разговор и за този анализ. Истински обрат по темата с френското предложение за Северна Македония се случи през седмицата. Паралелно с вота на недоверие, темата беше върната на депутатските банки от ГЕРБ. Партията на Борисов обяви предложението за най-добро и призова то да се гласува от Министерския съвет. Така депутатите спешно изслушаха външния министър Теодора Генчовска и в петък решиха, че това е нашето предложение. Не така стоят нещата с македонската страна. Премиерът Еди Рама определи нашите действия като позорни. За сега Македония отказва да приеме френското предложение. По темата говорим след малко. Първо вижте как Цветан Симеонов отиде до село Жиленци, което е само на 10 км от граничния пункт Гюешево. Ето как хората там разсъждават върху отношенията на двете страни. Определени кръгове в Северна Македония се опитват да убедят света, че там българи не живеят. За последните 15 години близо 90 000 души от западната ни съседка са получили български паспорти. Още 3500 са подали заявления да им бъдат издадени документи за принадлежност към нашата страна. Той е само заради паспорта да ходят по Европа. А след това край казват, ние не сме българи. Те само да ползват привилегии. Там, като кажете и българин, па вече ставаш черното сапоч. Да, да намразат. Значи всички черкви, които беха там по края границата, български черкви, те ги с вар, с такова ги баданосаха, ликвидираха всички български надписи, да се заличи това българско. В село Жиленци, на няколко километра от границата на България с Северна Македония, разсъждават кой е сгрешил в тази ситуация.
Без никакво нещо им дадохме права. Ето, тя, аз съм българин, доказва свидетели, какви ли не, родствени, паспорт взима и пътува и казва повече не си ми нужда. Тук един има въртешел от 400 имена и записал на негова име. Това е пак някакъв пропуск на държавата. В Македония да, държавата се пише българин. Тия паспорт, показва си българския паспорт, когато трябва да има полза, иначе държавата е българин. Той не смее да каже, че е българин. Ако бехме икономически много по-добре, този проблем нямаше да го има. Да. Тогава с радост ще да се казват българи, да идват и тук да живеят и да работят. Абе, грешка е какво ти дава паспорт, да е да работи по Европа. Да. Камиони за регистрира. Фирми имат. Фирмите са след тук в България. От там на може излезнам с номерата на колите са наши. Хората в това село нямат ясна представа как точно се стига до българско гражданство. В Северна Македония обаче знаят много добре. Издирили са българските си корени и видни политици преровиха родословните си разклонения. В Жиленци се питат, ако на съседите ни просто са били необходими европейски паспорти, защо не са намерили в рода си гръцки корени, например? Нашите може би са го направили с хубаво, че по този начин да привлечеме повече българи. Тук не знам как, ама то е обратен ефект. Доказват български корени, да. От посолството получават, чухме и за разни подкупи и какво ли не. Да. Дали е така станало, дали не е така станало, така не може да кажем. Чухме, че се търгува с тия паспорт. Така е. Дали е така? Един министър на отбраната го добре го разкритикуваха. Но, за тези паспорти. Но може и да не е така. Може и да не е така. Да не. Може и да не е. Абсолютно. Петимата на тази маса са свидетели и на друг притеснителен процес. Хора, които не искат да бъдат определени като българи, но имат български документи за самоличност, някак се вклиняват в изборния ни процес. Записват, живеят тук, там и идват да гласуват. Това някак не мога да го разбера. А те гласуват тук при нас? Тук, да, чува, да, тук. И то много хора. Те са записани в различни адреси тук. Да бе. И жители на Жиленци на това. Дойде ли ред, има право да ходи да гласува. Това е намеса във вътрешните работи. Било за кметски, било за това. Те са вече с всички права. Другите са. Всяко тяло има. Проблема не е точно, че гласува. Проблема е, че ни хулят. Една жена, която е тук от нашото село и е женена там. И нейната дъщеря вика, мръсни бугари, край, мръсни бугари, тук живее, в София си купи апартамент, там и учи, но казва, мръсни бугари, край. Как ще каже там, аз съм българин, нали? Значи, аз не виждам как един македонец, държаме ръкой, че се това кане, аз съм българин, да потне да говори защита на. Той веднага ще бъде изритан по нея. Разговора неизбежно се завърта около вероятността страдащите да върнат българските си паспорти. Те, че ги върнат, ако ги приемат и тех в Европа, тогава вече почва да си пътуват. Да, може да ги запалят. В това. Ако ги приемат в Европа, че ни върнат паспортите. Паспортите за българските ще ги запалят. Гаранция. Докато някои се борят да влезат в Европейския съюз да ползват тези права, ние вече сме ги дали на тези хора с тези паспорти да ги ползват правата. На той не му трябва вече Европейски съюз. Да, той е европеец. Да. Остави се каква грешка на нашето правителство. На сила, тия са по-малки от мене, Пиренския Македония ги подписна сила македонци. Да. Българи на сила накараха да станат да се запишат македонци. Историята показва, че от 18 век сме се втренчили в Македония само и това е. Македония, болката на българите, да. Македония. Гоце Делчев, българин, а па нашите правителство, кое е дало костите в Македония. Да. А?
И тук е било в България. Че нямаме политика, която да е едностранна, да има, да се знае какво искаме, а не да вървиме натам, да се връщаме назад, пък криваме, пък там. И накрая, оле-ле. Дипломатът и бивш заместник министър на външните работи Любомир Кючуков е тук. Добре дошли при нас. Здравейте. Добро или лошо френското предложение, господин Кючуков? Постигнатото е добро за България. Нали, френско предложение, това е един термин, който не е съвсем точен между другото, защото то нито е френско, нито е предложение, ако трябва да бъдем съвсем стриктни. Това е отговор на Европейския съюз, на българската позиция, текст, изработен под егидата на френското председателство с много активното участие на българската дипломация. И всеки, който си направи труда да прочете текста, а в Европейския съюз има практика всички поправки да се обозначават така, че да бъдат видими, ще види, че между първото предложение на преговорната рамка и сегашното има огромни разлики и всички до една отразяват българските притеснения и българските позиции. Коя дипломация обаче помогне повече и това успех ли е за българската дипломация като цяло? Като питам коя, се базирам на твърденията, че в България има две външни политики. Кой всъщност изработи тези предложения? Проблема с външните политики наистина е сериозен, но българската дипломация е една и това беше успех именно за българската дипломация, която успя да защити и да включи в текстовете тези позиции, по които дори в политически план в самата България имаше някои разминавания, но като казвам тези позиции, става дума за официалните позиции на България, приети както с рамката, така и с резолюция, с декларацията на българския парламент от 2019 година. Всичко това казвате, че е абсолютно защитено. Да, това е в максимална степен защитено, в максимална степен. Хайде след малко тогава да видим точно за какво става въпрос. Преди това ви предлагам да чуем какво каза президента Румен Радев. След малко ще го направим в детайли с вас прехода в това какво точно се включва в българската позиция. Но той говори за една дипломация, да чуем за коя днес. Отдавна настоявам македонските българи да бъдат вписани в Конституцията. Факт е, че това бе прието от френското председателство, но е парадоксално, че беше по-лесно да бъде убеден френският президент и европейските лидери, отколкото българският министър-председател, чийто кабинет не пое дори отговорност за действията си и не остави достатъчно време, така че институциите и обществото да се запознаят с казуса. Що се касае до гаранцията за културно-историческото наследство, учебниците, езика на омразата, които се защитават именно в този двустранен протокол, вчера народните представители гласуваха празен чек за нещо, което мнозина от тях така и не успяха да се запознаят, което категорично не предоставя необходимите механизми и срокове и критерии за защита и което ще остави следващите български правителства в днешното положение да водят безплодни спорове с македонската страна. Чухме какво каза президента Радев. Македонските българи да бъдат записани в Конституцията. Било по-лесно да бъде убедена Франция в това, отколкото българското правителство. Между другото, каза, че на заседанието на КСНС, което някои искаха да се разсекретят стенограмите от него, всички са били срещу това. Македонските българи да се запишат като държавотворен народ в македонската конституция. Това пропуск ли беше на, как да кажа, на официалната власт? Аз не бих казал, че това е пропуск, просто това беше разминаване в позициите, в българската позиция и до сега съществуват две мнения по въпроса дали включването на българите в Конституцията и не само в преамбюла, между другото, както е в момента, във всички текстове, където се споменават държавотворните народи, това е плюс или минус за България. Има две мнения, аз по-скоро съм склонен да приема, че това не решава проблема за правата на българските граждани и гражданици с българско съзнание там, толкова колкото създава някои допълнителни проблеми. И най-вече това на практика означава, че обявявайки българите
и хората с българско самосъзнание за държавотворен народ, т.е. за част от македонската нация, има едно болшинство, което не е с български, автохтонно местно болшинство, което не е с български корени. На практика това е тълкованието, което може да се направи по този въпрос. Тук е проблема, който вие виждате. Да, но това е вече българска позиция, тя е защитена, тя е на практика влязла в документа и имаме съгласието, включително и на македонската страна, на северно-македонската. Тук проблема е кога да се направи това, тази промяна в Конституцията. Те искат това да стане след първата конференция междуправителствена, ние искаме да стане преди нея. В документа е записано, че това става преди. Тоест, те трябва съвсем скоро и съвсем бързо да действат, нали така? Значи и това е само условно верно, защото самия процес е достатъчно дълъг. Тоест, има достатъчно много време, в което да се разположи промяната на Конституцията на Република Северна Македония, защото от тук нататък, говоря за преговорния процес, от момента, в който той стартира, се проведе междуправителствена конференция, оттам нататък Скопие получава, трябва да изготви своя план за действие, което отнема на практика на всяка страна членка от порядъка на година. Европейския съюз връща отговора на този план за действие, така наречените бенчмарк или точки, които са подлежат на наблюдение, което също отнема около година. И едва след това започва реалния процес на преговори. Като тук е важно точно това, за което стана дума бенчмарк, защото с тази преговорна рамка, която беше приета, на практика българските условия, искания или притеснения се превръщат в политика на Европейския съюз. Тоест всичко това, което изготви като план македонската страна, трябва да има конкретни срокове, които пък да одобри Европейския съюз в последствие. Точно така. А през и след това време се следи и за изпълнението съответно. На практика казвате, че Македония има 2 години, за да впише българите в своите... Условно 2 години, за да впише българите в своята конституция. Разбира се, тук е въпросът кога ще се проведе междуправителствената конференция, тъй като на практика се свързва с нея приемането на Конституцията, но тук също има възможности, които позволяват да се политически да бъдат отворени преговорите, без да се проведе междуправителствената конференция, реално за начало на преговори, която да бъде по-късно, която да отвори възможност на Република Северна Македония. Тоест, образно казано, ако утре ни съобщат, че ние приветстваме Македония, това няма да се брои като начало на този срок, в който на тях им е нужно. Те няма как да бъде съобщено това. Това, което тук е много важно да се разбере за какви документи става дума. Има 3 документа, 2 от които са документи на Европейския съюз. Това са заключението на съвета, т.е. решението на всички държави, и преговорната рамка. Това е мандата на Европейската комисия, по която тя води преговорите с Република Северна Македония. Несъстоятелно е мнението, че Република Северна Македония няма да приеме тези 2 документа. Тя просто не участва в тяхното приемане. Както, между другото, президента Макрон каза, съседите не са част от семейството, а решенията се взимат в семейството. Тоест, тя няма думата по тези 2 документа. Това, което има думата и където тя участва в процеса, това е двустранния протокол, който е записан в преговорната рамка, към който се реферира и чието изпълнение се следи от преговорната рамка. Само за секунда ви прекъсвам. Ние миналата седмица показахме така някаква част от това, което съдържа този двустранен протокол. Това, което чуваме обаче от президента Радев, е, че парламента на практика с него е подписал празен чек, тъй като този двустранен протокол последния не е разписан нито от Македония, нито от България. Основателни ли са опасенията му, че това е един празен чек, който може да се пренаписва свободно? Да, той действително не е подписан, но в момента, в който бъде приета преговорната рамка и се реферира към този протокол, преговорите няма да започнат преди той да бъде подписан. Тоест, тук не само Европейския съюз защитава вече българската позиция, но фокуса, бих казал дори натиска, от Брюксел се пренасочва от София към Скопие. За да започне целият този процес, трябва да бъде подписан двустранния протокол. Двустранния протокол вече има проект, видя се, изтече в медиите, докато той не бъде дайте подписан. Дайте основните 2 неща, 3 само от него да споменем. Там се говори за всичко, при това с доста ясни срокове. Кое се прави до началото на преговорите, кое се прави
в рамките на преговорите, кои задачи се изпълняват в последствие по редица теми. Историята, говора на омразата, говорим за Конституцията. Изобщо всички тези въпроси, които по един или друг начин българската страна поставя, те са разписани вътре. Това е за последния протокол. Да обърне внимание, че ще е въпрос за два протокола. Поне това, което видяхме като реакция от македонската страна, те всъщност именно думичката протоколи, които са два, ги притеснява. Първият протокол, доколкото знаем, е подписан 2019 година между госпожа Захариева, тогава външен министър, и Никола Димитров. Нали така? Само да припомним, че според него до края на 2019 трябва да се произнесе междудисциплинарната комисия по Гоце Делчев, Илинденско-Преображенското въстание и други исторически личности и събития. Означава ли това на практика, че ние заставаме с задължението за присъствие на тези протоколи, тези въпроси да бъдат решени категорично? Да, и не само това. Това означава, че това вече, изпълнението на тези протоколи е част от преговорите на Република Северна Македония за членство с Европейския съюз и се контролира от Европейския съюз, т.е. включително и от България. Най-просто казано, в рамките на преговорите България може да наложи 7 пъти вето. Защото преговорните глави са групирани в така наречените клъстъри или групи и главите се затварят, когато всички глави от дадена група са приключени. А това са 6 такива групи плюс общия преговорен процес, като те са, всичко това приключва с решение на съвета, т.е. там, където и България участва. Само да кажем обаче, че там ветото така, няма такава тежест, каквато има до момента, тъй като решенията се взимат с мнозинство, нали така? Не, там също се решенията за затваряне се взимат със съгласието на всички държави. На всички, поне да. За сега. Но да. Предложенията, които виждаме, че идват от Европейската комисия, да стават тези решения с квалифицирано мнозинство. Да не стане, господин Кючуков, че ние докато се бавим, всъщност нашето вето няма вече да има никакво значение. Какво сме подписали сега, днес, т.е. вчера, това ще бъде до края. Това практически трудно може да стане, защото отмяната на ветото може да стане само с пълно съгласие на всички държави членки. Т.е. то не може да бъде отменено. Начина на взимане на решение сега в Европейския съюз не може да бъде променен, ако някоя държава не е съгласна с това. Тоест, вие се съмнявате в решението на Урсула фон дер Лайен и в нейното предложение, не само нейното, за това, че те ще настояват всички въпроси да се случват само... Това е желание отдавна, което се декларира в рамките на Европейския съюз, но за сега не е намерен механизъм как то да бъде постигнато. Малките държави, някои от тях вече официално заявиха това, като Швеция, Дания и други, че те не приемат това, защото това означава на практика да ги лиши от възможност да провеждат самостоятелна външна политика. Те не бяха съгласни и с това на Украина да се даде статут на преговарящ с Европейския съюз, но никой не ги послуша. Те станаха част от общото съгласие. Дали ще сега ще бъде така или не е друг въпрос, но нито една страна за момента не е съгласна това. Най-елементарният пример. Ако се вземе такова решение, това означава, че 5-те страни, които не са признали Косово членки на Европейския съюз, ще бъдат задължени да го признаят. Веднага да го признаят. Да. Което, разбира се, те не биха допуснали. Това е въпрос на тяхната вътрешна политика. Те имат достатъчно аргументи вътрешни, национални, за да не го направят. Вие като един от най-добрите дипломати у нас казвате, нищо няма да ни отнеме правото 7 пъти и възможността да наложим вето, ако пожелаем. Разбира условно, се, казвам, всичко да. В момента в Европейския съюз се променя, така че не знаем какво ще стане утре, преди факта, че именно се говори за това да нямат държавите право на еднолично вето, а пък да могат решенията да се взимат с мнозинство. От тук на къде? Какво предстои от сега нататък и може ли Македония да откаже да разпише това така наречено френско предложение? Първото, което трябва да се случи е българското правителство да вземе своето решение в съответствие с гласуването в парламента и България да снеме тази обща резерва, която тя наложи на тези документи, защото нямаше решение на парламента. Това е първото. Това означава, че тогава вече целият пакет документи е отворен и той трябва, ако няма възражения от никой, да се надяваме, че той вече е консултиран в достатъчна степен, той трябва да бъде прият от съвета. Като е желателно това да стане максимално бързо. Казвам желателно, защото френското председателство изтича на 30 юни. Преди година и половина, през декември 2020 година, имахме близка до тази ситуация, в която беше постигнат компромис, но когато при вече договорено решение,
външните министри на Чехия и Словакия направиха официално заявление и го блокираха с аргумента, че няма да допуснат двустранни проблеми да бъдат привнесени в Европейския съюз. Да не забравяме, че от 1 юли започва чешкото председателство. Добре е, че правите това уточнение. Може ли да означава, че всъщност вие призовавате премиера Петков още в понеделник, тъй като той заявил, че тогава ще подаде оставка, преди да подаде оставка, да даде разрешение за това предложение? От него ли зависи? От правителството зависи, разбира се. От действащото правителство. Да, правителство в оставка също би могло да го направи. Естествено, така, че... всяко едно правителство, което е в момента, то има всички пълномощия да направи това. Но пък това има малко дни, има 5 дни. Но това трябва да се направи максимално бързо, защото от тук нататък времето започва да поставя въпросителни. По отношение на протокола, това, което Република Северна Македония може да прави, е да оспорват текстове и да не подпише протокола. Но това означава, че просто няма да започнат преговорите с нея. България си е свършила работата с Европейския съюз. Вярвате ли, че Македония ще го направи? Ако не го направи, това означава просто по нейна вида и за отговорността на македонските политици в момента преговорите да не започнат. И тогава вече има всички шансове двете страни, Република Северна Македония и Албания, да бъдат разделени. Тоест, да започнат преговорите с Албания, докато не се изпълни това, което е записано в европейското решение, пак повтарям, двустранният протокол да бъде включен там, да Скопие да изчака. Но вие не вярвате, че Скопие ще се забави и че ще откаже? Не Скопие... е в нея интерес. Не е в нея. Ще... Разбира се, те ще опитат да променят част от нещата, вече беше официално заявено, но в крайна сметка те са заинтересовани това да бъде приключен процес. Благодаря ви много за разясненията, Любомир Кичуков при нас. С още интересни теми продължаваме само след минута. Нов кабинет или време за избори? Политолозите Стойчо Стойчев, Слави Василев и Калоян Велчев. Всеки го може. Как се проверява информация в интернет? Съвети от журналиста Росен Босев от Франс Прес. Наука и обучение на световно ниво от подземието на факултета по физика. Среща с доцент Иван Бачваров и учениците на физика Теодосий Теодосиев. Днес пред Симона Пейчева говори един от най-успешните български волейболисти Теодор Салпаров. Правяме поглед сега към хранителните стоки. Знаете, леко задържане на цените има в момента на пазара на основните продукти у нас. В развитите западни страни обаче започнаха да се появяват първите съобщения за недостиг на стоки. През последните няколко месеца някои доскоро съвсем обикновени храни изведнъж станаха скъпи или пък вече е твърде трудно да бъдат намерени в магазините. Сред дефицитните са продукти като марулята в Австралия, лукът и някои колбаси в Япония, пуканките в Съединените щати и дори бутилираната бира в Германия. Климатичните условия за отглеждане на земеделски култури, последиците от COVID-пандемията и санкциите са част от причините. Всичко ли има на пазара у нас обаче и предлагат ли се заместители? Богомил Николов, който е председател на Асоциацията Активни потребители, е тук. Добре дошли. Здравейте. Дайте с липсите, за да видим. Имаме ли в момента стоки, които са дефицитни, господин Николов? Сега на фона на това, което анонсирахте, България... Пуканки си имаме. България имаме всичко. На пазара, даже в щатите имаше и по-тежки примери в предходните месеци. Така, и това се дължеше на глобалните вериги. Това е чисто логистичен проблем. Имаше най-различни обяснения. Липса на контейнери. Липса на хора даже. Да. Някакъв момент, ако си помните, Суетския канал беше задръстен и така нататък. Ние не сме стигали до там, но при нас... като че ли усещането е по-минорно заради покупателната ни способност. И тъй като хората с ниски доходи, знаете, процента в техния портфел на храните е много голям и всяко едно увеличение, нали, дори... Той всъщност е основен. Да. Колкото по-ниски заплати взимаме, толкова повече си позволяваме само храна, разбира се. И всяко едно увеличение се усеща много болезнено у нас, българите. Така че дефицита не ни е основната тема, а по-скоро цените. По-скоро цените. Дайте да видим обаче, тъй като цените растат в последните месеци, съобщихме и за нивата на инфлацията, 16% според нас и само за последния месец. Измислиха ли търговците начини, с които да продават по-евтини стоки,
Вместо така, тези традиционните, с които, сме свикнали. Така наречените заместители. Появиха ли се? Те не са спирали от години. Сега знаете, ние имахме много изследвания през годините, с които разкриваме най-различни така, злоупотреби. Ще припомня както млякото в сиренето, преди това палмовото масло, преди това майонезата без яйца и така нататък. Нали? Няма смисъл да припомням. Ние тези техники сме ги освоили. За жалост, те се прилагат там, където контрола не е достатъчно добър. Когато има пропуски, тези практики са един вид огледал. Ако има достатъчно ефективен контрол, тогава производителите просто няма да прибягват към подобни практики, а ще опитат нещо друго, например, намаляване на грамажите, на разфасовки. Правят ли го в момента? И сега в момента, точно това е модата, нали, не само в България, в Европа дори име му измислиха вече ширингфлация. Тогава, когато имате привидно запазване на цената, но то е за сметка на стойността, която се предлага. Тоест, или на количеството. На количеството. Включително ще ви дам пример тук от България, от София. В автомивките масово, тези, които са на самообслужване, намалиха времето, за което получавате нали, услугата, водата. Тоест, отличен опит, знам, така е. Особено така ако си тръгнал нали, само с 2 лева или 3, е малко трудно да се измиеш. Това Националният статистически институт няма как да го хване и да го отрази в инфлацията. Обаче това е реална шринкфлация, защото цената е същата, обаче вие трябва да сложите примерно вече 5 монети, а не 4, както сте ползвали преди няколко месеца. Така че посоките са най-различни. Нали, сега, за съжаление, има и другата форма, която качеството, т.е. заместители. Както казах, вместо яйца слагате някакви други номера и накрая пак се получава нещо, което прилича на майонеза, ама не е същото. Освен с яйцата, с какво друго има заместители, които сте засекли, така и има при вас сигнали? Те са много неща, нали, не искам да ги изброявам, но да кажем това, което е... Избройте ги, защото е важно. Ами, да кажем брашното. България от години... Вместо хубавите хлебопекарни сортове се ползват фуражни сортове в много хлябове. Сега, когато имате такава криза и инфлация, дори и да имате производители, които са държали на качеството, те също са по някакъв начин притиснати да ползват, да ползват от другия по-евтин вид. Фуражно зърно ни слагат малко така, или повече, да кажем, отколкото... Или да кажем, ако вземете един компот. Нали, там няма как да ви намалят грамажа, защото то зависи от бурканите, не може да промените всичко. Но може да се увеличи процента на сока, на водата, за сметка на плодовете, да речем. Ей, такива неща ще се срещат, това няма никакво съмнение. При хляба вече го видяхме, има запазване на по-ниска цена, изключително намален грамаж. Да, там най-лесно... Но там започна отдавна, така че да. Там най-лесно може да се намали грамажа, точно при хляба. Добре. Какви други опасности има, за които могат да следят сега хората? Сега, другото много важно нещо, което ние говорим тук от няколко седмици, е, че нараства изкушението да се купуват заместители или така наречите ментета, които си ги знаем. И там интернет дава огромна възможност за такова нещо. Човек като някаква стока, с която е свикнал, вижда, че е поскъпнала с 15-20%, той се изкушава да купи заместител. И тук сега ще ви кажа най-рисковите категории. Почвам с лекарствата, защото там е най-опасно. Нали? Ако си купите едно фалшиво лекарство по интернет, може буквално да се самоубиете. Не защото... беше ли забранена продажбата на лекарства по интернет? Помена такива, които много са... неща са забранени, обаче никой не може да спре някой търговец от другия край на света да ви достави нещо. И за потребителя е относително лесно да направи това. Нали? Вие просто си поръчате от китайски сайт или от където и да е. Лекарства. От китайски сайт си поръчва някой. Възможно е. Да, значи, възможно е. Сигурно. Имайте предвид, че тези търговци вече изцяло са направили интерфейса си на български. Нали? Това не е толкова трудно. Може много лесно да ви подведат и да ви забудат. Добре, и борбата успен... с тях е много трудна, защото правоприлагащите органи не могат да достигнат до съответните източници. Освен лекарства. Алкохола. Знаем, преди 15-20 години редовно имаше такива случаи в новините на натровени хора с метилов алкохол. След това тази практика поизчезна, но сега
сме в рискова ситуация, не дай си Боже да започват отново да се появяват тези гаражни ментета. След това слагаме козметиката. Козметиката, когато е фалшива, нали, може да ви причини множество поражения по здравето. След това добавяме електроуредите, батериите в това число. Дори в България имахме последната половин година два случая на запалени електрически одеяла, такива ефтини, не маркови, които предизвикаха пожари. И от един такъв електроуред може да ви изгори цялата къща. То най-лошото, че те се употребяват повече от възрастни хора, които така по-трудно се топлят зимата именно с подобни електрически одеяла. Те пък не могат и да си купят по-качествени. Така че да, опасността там е голяма. Може би е добре ние да съблюдаваме по-младите. Нашия съвет е изключително много да се внимава най-вече с поръчките от страни извън Европейския съюз. Защото там има и друго изкушение. Съвсем така скорошно проучване показва, че около една трета от потребителите в цяла Европа умишлено и съзнателно купуват ментета, нали, не маркови продукти, защото са по-евтини. И тук добавяме, ако има, да кажем, акциз за дадена стока, ако има ДДС, чрез една такава поръчка, знаете, все още има начини за заобикалянето. Пакетите идват като маркирани като мостра или с по-ниска декларирана стойност и по този начин, като се спести един акциз и едно ДДС, нали, тя стоката става още по-евтина, освен че е фалшива и неоригинална. Така че хората трябва да имат едно ум. Нали, изкушението е много голямо, обаче и опасностите са на лице. Хайде, че споменахте за електрическите одеяла. Аз искам за електричеството малко да поговорим, което при всички положения вероятно ще бъде по-висока цената на тока и у нас през следващия сезон. Какви съвети давате? Видях, между другото, на сайта ви имаше доста интересни неща. Искате ли част от тях да споменем за това как можем да намалим сметките си за ток? Виждам, че в Европейската комисия призовават хората да намалят с 2 градуса температурата в домовете си, когато е отоплителен сезон. Ние обаче можем ли да намалим с още 2 градуса? Знаете ли, има... Ние ги мерим в пари, не в градуси, защото в крайна сметка се оказва, че всяко едно на пръв поглед дребно действие в хоризонт, да кажем, една година, вече дава ефекти в левове. И като ги сумирате, ще ви дам съвсем дребни неща, които може би карат хората да се замислят. Искам да си направя чай, обаче пускам пълна каната догоре. Затоплям 1 литър, след това ползвам 200 мл. Нали, елементарният трик е си напълните чашата, колкото ви е чая, след това да я изсипете в каната и да си нагреете само толкова вода. Или, да кажем, радиаторите трябва да се слага такова рефлекторно фолио. Завесите, когато покриват радиаторите, със сигурност намаляват тяхното полезно действие. Така, предполагам, че всеки българин го знае за завесите. Както го знае, така и го забравяме. И го забравя. Да ви кажа. Трябва да сме така малко по-внимателни към детайлите. Или пък лампите, да кажем. Ако в един дом има 7, 8 или 10 лампи, и те са от старите 60, 80, 100 ватови, ако ги заменим с LED, еквивалента на 60 ватовата лампа с нажижаема мъжичка е 9 вата LED. Значи, може да си представите колко се спестява. И това нещо във времето, като работят тези лампи, нали, неминуемо намаляват отоплението. Сметки. Да намалим ли ние радиаторите си вкъщи и да се така да стоим ли на малко по-топло, за да пестим енергия? Вижте, българите от много отдавна по принуда намаляват отоплението и то, за съжаление, почти винаги се прави чрез намаляване на броя на стаите, които се отопляват през зимата. Страшно много домакинства отопляват по една стая цяла зима и това всъщност от тук нататък не виждам какво повече може да се направи. Така е. Добре, други... Но бойлера също е един така енергиен вампир. Ако е бързо загряващ? Ако е проточен, нали, там точно взето е друго. Обаче при големия традиционен, да кажем, 100 литров бойлер, много хора държат копчето на максимум и затоплят водата до 90 градуса, което често е ненужно.
60 градуса са напълно достатъчни. Тоест, ако на половина го... Напълно достатъчно, но по-бързо свършва водата, така, и като на 60 градуса. И това е вярно, като свършва по-бързо водата, може би пък ще се научим и да... И да пестим и вода. Да пестим. Ние всъщност пестим топлина. Точно така. Топлина, нали? Тоест, пак пестим от сметките за електроенергия. Добре. Съветите ви наистина бяха чудесни. Всички стоим и ви слушаме с интерес. Ще ви чакам отново в студиото с новите съвети в новия сезон. Богомил Николов при нас. А ние се прехвърляме към друга злободневна тема. Този път това е подмяната на състава на Висшия съдебен съвет. Днес общото събрание на съдиите избира членове на съвета. Кандидатите са 15, а квотата на съдиите от 6 представители. Иво Никодимов разяснява процедурата сега. Здравей, Иво! Здравей, току-що изборния ден приключи. 2197 съдии, малко под 1900 са заявили, че ще гласуват електронно, дистанционно. Прави впечатление, че около 70, близо 70% избирателната активност при електронното дистанционно гласуване. 305 пък съдиите, които тук в съдебната палата, където аз се намирам, са заявили, че ще гласуват с бюлетини. Всеки момент се очаква, тук зад мен може да видите, да започне броенето на бюлетините, които са в урната. Това, че избирателната активност е над 50%, на този етап означава това, че изборът ще бъде легитимен, т.е. тези, които са събрали повече от половината от гласовете на гласувалите, ще бъдат избрани за членове на Висшия съдебен съвет. Колко от тях ще бъдат избрани днес, предстои да разберем тогава, когато гласовете бъдат отчетени, както от електронното дистанционно гласуване, така и от бюлетините. Ако бройката от 6 членове на Висшия съдебен съвет не бъде попълнена, утре ще има второ гласуване, където вотът ще бъде валиден, ако са гласували повече от 33% от съдиите, и вече избора няма да бъде с половината плюс един глас от гласувалите, а ще бъде по вишегласие, т.е. тази част от тях, които днес не са избрани, утре ще бъдат избрани от най-много получилия гласове до най-малко получилия гласове, съответно до попълване на квотата на Висшия съдебен съвет. Така че ако не тази вечер, утре ще знаем кои шестима съдии ще представляват колегията на съдиите във Висшия съдебен съвет. Това е чудесно, Иво, обаче ще те помоля само да разясниш за нашите зрители, това все пак е професионалната квота. Ако парламентът не заседава през следващите месеци, може ли парламентарната квота да бъде запълнена? Очевидно това не може да се случи. Означава ли това обаче, че новоизбраните съдии ще започне да тече техния мандат от октомври, както предвижда процедурата, или по-скоро тя ще се забави и ще остане до сегашния Висш съдебен съвет? Разясни ни. Да, ти правилно отбелязваш, че и парламентът трябва да попълни своята квота от 11 души във Висшия съдебен съвет. Особеното е, че парламентът трябва да ги избере с квалифицирано мнозинство, т.е. с познатото на зрителите конституционно мнозинство, или минимум 160 депутати. Парламентът дали ще заседава или не през следващите месеци, ще разберем, надявам се, в следващите седмици, но дори и да заседава, вероятността да успее да избере своята квота преди началото на октомври, когато трябва да започне работа новия състав на Висшия съдебен съвет, е много малка, тъй като още не е стартирала процедурата, дори правната комисия не е обсъдила и не е предложила в пленарна зала правила за провеждане на процедурата за избор на членове на Висшия съдебен съвет от квотата на парламента. Има в момента дело в Конституционния съд. То е във връзка с изтеклия вече мандат на инспектората на Висшия съдебен съвет, който вече 2 години не е подменен. И от решението на това конституционно дело зависи. Тоест, можем да изпаднем в 2 казуса. Ако Конституционният съд реши, че след изтичането на мандата правомощията на членовете на такъв тип органи се прекратяват, това означава, че новия Висш съдебен съвет ще трябва да работи в много съкратен състав, само с професионалната квота, плюс тримата членове по право. Това са главния прокурор и председателите на двете върховни съдилища, Върховния касационен и Върховния административен съд. Те правят общо 14 от 25 члена Висшия съдебен съвет. При това положение Висшия съдебен съвет ще трябва
трябва да заседава, за да има кворум да заседава почти без отсъстващи членове, защото 12 от 14 до 12 са само двама, които могат да отсъстват, за да има кворум и няма да може да взима решения, които се взимат с различно от обикновеното мнозинство, т.е. където се иска квалифицирано мнозинство, защото няма да има действащи 17 члена, които да могат да гласуват за едно решение. Другият вариант е, както казваш и ти, по примера на инспектората на Висшия съдебен съвет, който работи в състав с изтекал мандат вече 2 години. Всъщност, настоящия състав на Висшия съдебен съвет да продължи да работи, докато се сформира изцяло новия състав от професионалната и политическата квота. Така че очевидно в следващия месец, месец и нещо ще търсим отговор и на тези въпроси. Много ти благодаря, Иво Никодимов, с разяснение за процедурата за избор на новите членове на Висшия съдебен съвет. Започва се с съдебната квота, както разбрахте. Решението на Конституционния съд обаче е ключово, за да разберем дали от октомври ще имаме нов Висш съдебен съвет или ще останем с сегашния. Продължаваме с анализите, които са задължителни. Знаете, след първия вече неуспешен вод на недоверие, успешен вод на недоверие към кабинета в най-новата история на страната ни. В понеделник се очаква премиерът Кирил Петков да депозира своята оставка. Ще има ли ново правителство в този парламент? И какво би се получило след едни пресрочни избори, например? Отговорът търсим сега с политолозите Калян Велчев, Стойчо Стойчев и Слави Василев. Добре дошли и на трима ви. Здравейте. Еми няма как. Знам, че обиколихте всички студия в последните дни. Много ви благодаря, че се съгласихте да дойдете при нас. Да се опитаме да обобщим това, което се случи и да разберем, ще има ли нови избори. Заповядайте, господин Сев. Аз смятам, че нови избори ще има. Смятам, че условията, политическата картина в страната вече е променена и тя е променена, защото Продължаваме промяната създадаха един нов наратив в последните дни, който наратив очевидно ще преобладава българската политика, а именно, че новите лица на истинската борба срещу корупцията, защото това ще продължи да владее страстите в българската политика. Нали? Кой е против, кой е за корупцията. И Кирил Петков и Асен Василев изглежда успешно успяха да продадат своя имидж като тези, които се борят срещу корупцията и успяха по един, трябва да кажа, изненадващ за мен начин да приобщат в една група всички останали, които в крайна сметка гласуваха вота на недоверие. И да им лепнат етикета, че това са мутрите, това са статуквото, това са старите. За моя много голяма изненада, те дори и президента вкараха там. Разбира се, само изборите или социологите ще покажат дали гражданите вярват или не вярват на това, но това по същество дава възможност да продължаваме промяната, те да спечелят първата си битка, защото те до този момент вървяха на гърба на президента. Включително и изборите ноември месец. Никой не знаеше Кирил Петков. Тоест, това се продължава промяната. Тоест, продължаваме, първа самостоятелна битка. Продължаваме промяната с пресрочни избори. Така започват да набират сили. Дали ще успеят да продължат тая тенденция или не, предстои да видим. Важно е, разбира се, да видим дали те едносубектно ще се явят на тия избори или ще търсят някаква колаборация с Демократична България, защото вече за всички е ясно, че на практика това са двете лица на една монета. Или ако искате български и македонския народ, сходни, нали? Но тук в случая единодействат, не се мразят един други. Гласоподавателите, които ги подкрепят, хората, които се стават за тях, са сходни, са горе-долу и същи. Затова дали стратегически ще бъде по-добре да формират още по-голямо обединение от това, на което в момента е Демократична България или не, не знам, но това ще консолидира един вод, който ще бъде ясно дефиниран и който, да кажем, се мобилизира допълнително от противопоставянето с президента, който до известна степен може да компенсира отлива на гласове, който пък ще настъпи заради този разрив с президента. Тоест, вие ги съветвате да се явят обединени. Те още анализират, вече зададохме въпроси. Не мога да си позволя никого да съветвам, камо ли пък точно тези партии, тъй като там са всичките са от политолог нагоре, специалисти големи, гласуват стратегически. Голяма част от тях гласуваха, извинявайте, на първи тур на президентски избори за Румен Радев, а не за техния кандидат Лозан Панов. Защото стратегически така беше правилно тогава да се гласува според тях. По същия начин същите хора, според мен, гласуваха стратегически за господин Първанов за втори мандат, за да не стане волен Сидеров президент. За съжаление, в българската политика, като гласуваш стратегически, обикновено се наиграваш много жестоко и след това съжаляваш за своя избор. Нали, втория мандат на Първанов се реализира тогава големи енергиен шлем. Той тогава подписал проекти прословути.
Сега във втория мандат на Радев стана така, че по независими от нас причини, разбира се, в Украина руската инвазия и съответно пък настъпи тая страховита борба между демократичните здрави, демократични сили и президент. И двамата обаче сте за предсрочни избори. Господин Велчев, според вас предсрочни избори или има шанс този парламент да продължи да съществува с друга коалиция? Действително изглежда, че трайно мнозинство в рамките на този парламент не може да бъде формирано. Тоест от тук нататък ние вървим плавно към нови избори. Какво ни очаква обаче, според мен е твърде рано да кажем. Според мен обаче ще бъде една много тежка кампания, защото тя ще бъде четвъртата в рамките на година и нещо. Мисля, че и политици, избиратели са уморени. Не съм убеден, че ще можем да видим нещо ново, което да мобилизира и да изкара хората до урните. От друга страна обаче, това потенциално обединение между Продължаваме промяната и Демократична България би могло да брандира по нов начин цялата кампания, която да изглежда като битка на статукво срещу новите и така нататък, и това да придаде някакъв нов заряд на кампанията, но това на този етап е твърде рано да се каже дали ще може да се случи. Интересно ще бъде, когато се стигне до етапа, в който президента Радев ще трябва да съставя служебно правителство, защото в много по-благоприятна за него обстановка му се наложи да реди двата кабинета миналата година. А сега смятате, че той е в неблагоприятно? Струва ми се, че при тези искри, които прехвърчат между него и почти всеки останал играч на политическата сцена, неговият кабинет би бил много удобна мишена. Он е днес дори лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов каза, че ще помогне на президента Радев, като подкрепи бюджета, за да не остане служебното му правителство, ако има такова, без пари. Така че на вас изглежда ли ви да има така сериозни противоречия? Аз бих чакал отговора на президента Радев, защото той до този момент не избягва да се асоциира с партията на господин Борисов. Има ли противоречия по тази ос или напротив виждаме така от страна на ГЕРБ подаване на ръка към Радев, господин Василев? Има ли подобно нещо или за момента е ситуативна игра, в която всеки се опитва да... Това са като приказките за мнозинствата в Народното събрание. Нали? Когато една партия намери удобен за нея удобна мишена, те се коалират, гласуваха и Делян Пеевски, и Христо Иванов заедно, гласуваха и други политически субекти, които принципно не би трябвало да имат нищо общо. Тоест, това е ситуативно, за да отговоря на вашия въпрос. Но понеже в началото разясних тезата, Калян тук е разви, аз съм съгласен с това, че наративът, нали, ще бъде отново статуквото срещу промяната, но дали промяната правилно си подбира съюзниците, дали промяната правилно си преценява силите, защото да излезнеш, да претендираш за нов морал в политиката, да претендираш за генерационната смяна на политиката, нещо, което, нали, ознаменува Кирил Петков и Асен Василев, и в същото време да тръгнеш против човека, който те е направил там такъв какъвто си, защото те тръгнаха от президента, не говори за кой знае какъв морал. Тоест, Продължаваме промяната се хвърлят в една жестока битка и мене ме съмнява дали те ще успеят да излезнат сухи от водата и да не се сгромолясат. Защото от първа политическа сила, според мен, шансовете те да отново да бъдат първи са малки. Когато вместо да трупаш естествени съюзници, какъвто би могъл да президента... Чакайте, че отваряте още един въпрос. Ми е интересно да разбира, господин Стойчев, какво мисли за така демонстрирането на, как да кажа, на добри отношения между Радев и Борисов. Айде, Радев, Борисов не, но Борисов към Радев. Например, с днешното му изказване, това на вас как ви се струва? Аз не съм видял лошо отношение на Борисов спрямо някого в последните 7, 8, 9, 10 години. И преди това сигурно той винаги се отнасял добронамерено. И никога радикално, остракирайки някой или изрязвайки част от политическия спектър. Обикновено той е бил в мишената на такива упражнения, защото дълги години, нали, като носител на така висок авторитет, висока популярност, всеки, който искаше да се легитимира на политическата сцена, се показваше като борец срещу Борисов, за да може да попадне в светлината на прожекторите. Така че не смятам там вратата да е била някога затварена към сътрудничество с президента, по каквито и да е. Той днес даже от изказването му стана ясно, че той каза, той ще да завърши като мен. Те искат да няма никакви пари за служебния му кабинет и Радев да завърши като мен. Аз пък смятам, че Борисов играе отново една сравнително адекватна политическа игра, като той се опитва да отвори хоризонта, за да комуникира с останалите партии, които принципно се бяха съюзили срещу него. Нали? Легитимацията на Продължаваме промяната в политиката е да отстранят Борисов,
да всички декади на ГЕРБ в момента в национален ефир, виждате как те коментират, че трябва да има съгласие, трябва да работят заедно. Това отваря вратата на Борисов към властта отново, защото той Борисов без да се коалира с някои от партиите, които са на промяната, няма как да има правителство. Може ли да се случи това обаче, господин Велчев, преди факта, че Борисов заговори за дясно центристка коалиция? Той със сигурност търси начин за прелегитимация през едно такова развитие. На този етап обаче в този евроатлантически блок очевидно имаме два така подблока, да ги наречем. От едната страна са ГЕРБ и ДПС, от другата са Продължаваме промяната и Демократична България, между които изглежда на този етап така все още тече трудно комуникацията. Демократична България се яви на консултациите за вота на недоверие при ГЕРБ. В смисъл, срещнаха се. Така, че... така е. Също така през тях все пак успя да мине в парламента гласуването за падането на ветото от страна... Френското предложение, да, така наречено за Македония. Френското предложение. Така че със сигурност ще има динамика в тези отношения, но там ми се струва, че все още има червени линии, които трудно биха могли да бъдат прекрачени. Само искам да се върна малко назад, понеже ми се струва до някъде удобно, доста дълго време, особено така след протестите от 2020-та, ние ги интерпретирахме като някакъв сблъсък между Борисов и Радев и улицата как е застанала зад Радев. А разрива между Продължаваме промяната и Радев показва, че това не беше точно така. Голяма част от хората всъщност не бяха там в подкрепа на Радев, с ясни искания за оставки, които все още не са подадени. Господин Василев, как ви погледна обаче? Аз тук смятам, че юмрукът на Радев е силата, която генерира общия знаменател на промяната, и от този юмрук произлезоха Продължаваме промяната. Те спечелиха изборите въз основа на неговия авторитет, и днеска някой като ми каже, че Продължаваме промяната всъщност са били унази сила, която е събрала гражданите, това е абсолютно нонсенс. Продължаваме промяната не съществуваха по време на протестите, но Радев не присъстваше по време на тези протести, като изключим този прословут юмрук. От друга страна, той вече е влязъл последователно в конфликт с всяка една от тези сили. Аз се чудя на какво по-точно той е опозиция. Дали е опозиция на ГЕРБ, дали е на промяната, дали е опозиция на самата ни демократична система, защото той вкарва клин и конфликт там, където го няма. Замисли се, господин Стойчев. Не, на мен е изключително забавно да гледам тия конфликтни линии на президента с всички останали. И си мисля кой всъщност, защото дали ясно, че всеки има някаква вина, важното е кой носи по-малка вина. И мисля тук, не вярвам някой да ме обвини, че съм апологет на президента, но смятам, че на него трябва да му се даде известен кредит в това отношение, защото неговите позиции, както по отношение на Крим, на Украина, така и по отношение на вътрешната политика, не са се изменили. Аз дали ги харесвам или не е друг въпрос. Въпросът е, че той винаги е защитавал едни и същи неща, ясно и открито според мен. И тези хора от Продължаваме промяната бяха окей с тези позиции, докато бяха кандидати за депутатски места. След което изведнъж промениха своето мнение и сметнаха, че тези позиции са позорни. Нали, разстоянието между с вас сме господин президент и господин президент, вие сте позор, е 6 месеца. За 6 месеца не знам колко бракове могат да бъдат така провалени, нали, тотално, но очевидно политически брак може да се разпадне на пух и прах за 6 месеца. Въпросът е да може би да се каже защо. Защо беше направено това? Защо всъщност Асен Василев и Кирил Петков бяха окей с позицията на президента през ноември 2021 година и спряха да бъдат окей с тези позиции през април месец 2022 година? Аз мога да отговоря, защото Асен Василев и Кирил Петков искат да светят със собствена светлина, а не със светлината на Радев. И очевидно вярват, че могат да го направят. Тук нито аз, нито някой от нас ще каже дали това е така или не. Въпрос на избирателя и дали ще ги припознаят като такива. Но отново искам да се върна. Абсолютно непочтено от страна на хората, които излезнаха от медийната тъмнина да влезнат в прожектори като министри и днеска да се обръщат да коментират президента едва ли не като някаква опозиция на тяхната власт, при положение, че президента е този, който откри фронта за промяна в държавата. Добре. Недостойно. Темата Македония, доколко Продължаваме промяната, изгубиха инициативата по отношение на темата с Македония, открадна ли Борисов от тях, открадна ли, ако щете, и Радев, господин Велчев, от тях, преди факта, че той днес каза, че така
Недобрата работа на правителството е попречила за още по-добри резултати по отношение на Македония. Аз не бих казал, че по тази тема някой имал трайна инициатива. На мен ми се струва, че поне вътрешно политически тя се подхвърляше в публичното пространство като горещ картоф. И просто беше една доста дълга игра на вина. Кой е виновен за това, че не е паднало ветото, кой е виновен за това, че в Македония има проблеми. А не мислите ли, че докато някои си мислиха, че само се подхвърля в публичното пространство, се свърши доста работа? Ами, докато някой го приемаше просто за подхвърляне и за поредната досадна тема, всъщност се случиха добри неща. Изглежда, че така се е случило и може би акта на гласуване от вчера ще остане като така най-големия успех на този парламент, който изглежда си отива. Съгласен ли сте с това? Смятате ли, че така можеше да се постигне далеч повече, ако всички бяха заедно? Или по-скоро омаловажаването на тази тема и приемането, че тя се вади само за да свали правителството, не е довело до по-добри резултати, това, което твърди днес Раде? Вижте, темата Македония е очевидно, тя е вододел в българската политика. Това не е ново. Направиха се стъпки. Ма така, че е измислен повод. Повечето политически сили казват, че темата Македония е измислен повод. Всъщност не съществува, няма проблем по тази тема. Не, има проблем, защото българският национален интерес трябва да се защити. Въпросът е дали с действията на Народното събрание вчера българският политически елит защити или не. И тук отговорите са нееднозначни, защото действително френското предложение гарантира вписването на българите в Конституцията на Северна Македония като държавотворен народ, но не гарантира други неща. Най-новата история, доколкото знам, не е там. Обстоятелството, че Европейската комисия ще бъде гарант за онези български национални интереси, а не Европейския съвет, където България членува като правителство, също поставят под съмнение дали Европейската комисия ще замисли за България или не. Тоест има много други пропуски в това предложение, които считам, че има основания да се каже, че то не е възможно най-доброто. И тук е въпрос на преценка. Сега ние трябваше ли да направим крачка в посока интеграция Северна Македония, за да угодим на европейците, или трябваше ние да си гледаме нашия интерес? Въпрос на политическо тълкование. Какво направихме накрая? Кирил Петков смята, че ние трябва да покажем на Европейския съюз, че ние работим в интерес на Европа. Други политици смятат, че ние трябва да се защитим нашия интерес, защото не го направим ние. Няма кой друг да го направи. Доколко, господин Стойчев, в този случай така някой открадна играта на някой друг и кой можем да кажем, че постигна нещо по темата, кой можем да кажем, че изгуби доста? Сега, откак се появи френското предложение, изминаха някакви дни, в които едни изчакваха, други говориха. Нали, от продължаване на промяната Демократична България веднага приеха тази инициатива, други веднага отвърлиха. Всъщност, разбръската дойде, когато почти едновременно и президента и Бойко Борисов казаха, че тая позиция най-защитава българските интереси, тя е приемлива и следователно трябва да се подкрепи. Тук е важна последователността. Първо президента каза, че не е лошо предложението, след което Борисов излезе и каза, че ще го подкрепи. Те са били подложени на един и същи вид, някакъв вид, да кажем, външен натиск. Защото, нали, се дават сметка, че тук става въпрос за междудържавни отношения. Външният натиск е немалък и бих казал и основен компонент в тия решения. Разбира се, вътрешната конюнктура също дава своето отражение, но винаги може да се вземе едно или друго решение сега с обяснението, че всъщност реалното вето за присъединяване или неприсъединяване на Македония е въпрос на... Въпросът беше кой спечели, кой загуби. Ратификация беше на договора за присъединяване. Македония политически. Разбира се, много по-трудно ще можем да спрем Македония от член в Европейския съюз, ако изобщо това не е целта, след като са минали преговорите, отколкото сега в началото на преговорите. Тогава аргументите ще бъдат още по-малко. Въпросът е, че формира се на практика единодушна позиция. Много малко останаха политическите субекти, които да бъдат против тази позиция изведнъж. И това рязко някакси отиване към решение за мен означава еднозначно, че просто... Че всички спечелих в конкретния случай. И не, че оказвам натиск отвън сериозен. Сега, в какви насоки е оказван и на кого е оказван, друг въпрос. Темата Македония всъщност не е приключила и ние вътрешно политически в рамките на предстоящата кампания ще видим кой ще спечели и кой ще загуби политически от нея, защото това ще бъде тема на най-малкото на дебати и на послания на политиците. Така че със сигурност ще се употребява този казус. Видяхме включително интензивната му употреба в парламента от страна на Има такъв народ. Други партии, които вече не са в парламента, също чрез тази тема се опитват отново да се наложат. Така че тази тема няма да си отиде и ще видим кой ще спечели и кой ще загуби от нея. Те първа
такава. Добре, към финал на разговора, прогнозата ви може ли така и какво може, ако се стигне до служебен кабинет, да бъде променено? Може ли нещо да се промени? Може ли да се случи така изцяло, как да кажа, спомняме си, когато бяха първите, предходните два служебни кабинета на президента Радев, че започнаха проверки по министерства, видя се горе-долу къде, какво има и какво се е случвало. Можем ли да очакваме същото от сегашния служебен кабинет, ако има такъв, господин Василев? Аз не мога да кажа дали служебния кабинет ще намери, дали ще търси, дали ще рови. Със сигурност фокусът на президента ще бъде да си изпълни конституционните ангажименти. Служебен кабинет ще има. Аз вярвам, че там ще има достатъчно. Той път може би ще бъде малко по-внимателен, кой ще бъде поканен за министър вътре. Това го казваме след всеки служебен кабинет. След всеки служебен кабинет някой призовава президента да е по-внимателен. Добре, аз за пример го казвам. Това няма обаче корено да промени политическата ситуация в страната, защото българският народ търси своя лидер. Бойко Борисов отстъпи от сцената. Той не може да се върне според мен като министър-председател, освен ако продължаваме промяната, не си направят харакири. Но това поставя отново под въпрос, кой ще ни управлява. А това е истинския въпрос, на който българският народ търси отговор чрез своите партии. За съжаление, Кирил Петков не се оказа онзи лидер, който ще успее да наложи себе си като фигурата, която да обедини. Той раздели неговата коалиция. И смятам, че струва ми се несправедливо отношението към Има такъв народ, като едва ли не виновниците за разпада на тая коалиция, при положение, че отговорността за политическата власт е в ръцете на министър-председателят. Добре. И той трябваше да държи властта. Ще има нови избори, ще видим в крайна сметка народа как ще отсъди, ако има, разбира се, и не се стигне до правителство. Но какво очаквате от служебен кабинет? Кратишки, само ще допълним. То остава сега дали служебния кабинет трябва да прави ревизия на бившите ревизори. Не вярвам това да се случи. Аз лично мисля, че би загубил президента, ако тръгне да прави нещо кардинално. Примерно да подписва договор с Газпром. По-скоро ще администрира изборния процес. Може да се надяваме на малко по-спокойна кампания, с която някои от червените линии все пак да започнат да избледняват. И да бъдат преодолени. Да. Благодаря ви. Темата е с продължение. А политическата криза винаги върви ръка за ръка с дезинформацията за фалшивите новини в онлайн пространството. Говорихме преди няколко седмици и ви показахме как да проверявате сами твърдения и публикации в интернет. В следващите минути журналистът Росен Босев, който проверява факти в агенция Франс Прес, ще ни даде още насоки за това. С него разговаря Паулина Найденова. Близо 85% от домакинствата в България имат достъп до интернет в домовете си, показват данни на Националния статистически институт за 2021. По-малко от половината знаят, че са попадали на невярна информация. Най-често тя се разпространява в социалните мрежи. Най-често това, с което се сблъскваме, са снимки и видеа. Ще ви дам пример с ето тази публикация в социалните мрежи. Става дума за близо 3-минутно видео. Твърдението тук е, че човекът, който виждаме на видеото, или взема централно място в него, е командир на батальона Азов и че действието се развива в Мариупол. За да проверим дали това твърдение отговаря на истината, трябва да проверим видеото, като направим обратно търсене на стоп кадри от него. За целта, първо, видеото се сваля на компютъра. В интернет има различни безплатни програми за това. Сваленият файл се качва в друга програма. Използваме друга програма, която е InVid, която ни позволява да качим сваления файл. Ето от тук. Избираме функцията Keyframes и качваме файла, който току-що сме свалили. Ето тук избираме файл. Избираме файла, който беше във Facebook статуса. Качваме го и ето видеофайла вече нарязан на кадри. Това автоматично го прави програмата. Следва обратно търсене на стоп кадри от видеото. Първо се сваля файла на компютъра. През Google Images файлът се качва и ето виждаме, че получаваме същите резултати. На практика разпознава и кой е човека, защото очевидно става дума за кадри, които са били популярни тогава, когато са били публикувани. Първият резултат виждаме, че това видео е било качено през 2019 година, т.е. повече от 3 години преди руската инвазия в Украина. Това е публикация от 28 януари 2015 година. Има различни кадри на пленени украински военни
И ето тук виждаме същия човек. Показахме, че това видео е неточно, подвеждащо, защото твърдението, че показва украински военни пленени от руснаците през 2020 година, е невярно, че става дума за кадри, заснети в началото на 2015 година. Но въпреки това, както виждате, това видео с тези твърдения е споделено от над 16 000 потребители в социалните мрежи, т.е. станало изключително популярно. Как си обяснявате, че фалшивите новини все повече се разпространяват? Има изследвания, които показват, че количеството информация, на което всеки човек е изложен днес, е в пъти повече от количеството информация, което е бил изложен само преди 15-20 години. Информацията циркулира по-бързо от всякога. Това прави хората много по-изложени на дезинформация. И вероятно повече им обръщаме внимание. Да, най-често това е информация, която при едно просто търсене не може да бъде открита в уважавани медии. Това е информация, която звучи шокиращо, това е информация, която се опитва да по някаква форма да играе с страховете или вижданията на група читатели. В какъв тип информация хората най-често се съмняват и ви изпращат информация за проверка? Дезинформацията не познава граници. От началото на войната в мрежата на агенция Франс Прес по проверка на съдържание онлайн има над 800, близо 900 публикации от края на февруари до днес. Публикации по целия свят. Вие от кога сте част от екипа? Агенция Франс Прес започна да се занимава с проверка на съдържание онлайн през 2017 година с един журналист, посветен на тази работа в Париж. 5 години по-късно сме вече 130 човека. Броят на хората, които се борят с дезинформация в Европа, се е удвоил за последните 4 години. Росен Босев обучава и други да проверяват съдържание, показвани как с няколко приложения може да видим на картата и мястото, на което е заснета снимката или е направено видеото. В началото на март месец се сподели тази снимка с твърдението, че това е станало вчера в Йемен, където американските сили са бомбардирали столицата, но медиите говорят само за случващото се в Украина, не е това, което се случва в Йемен. Това е посланието. Ние направихме обратно търсене на тази снимка, за да открием, че всъщност тя се завъртяла за пръв път още през 2015 година. Показва бомбардировка в Сана, в столицата на Йемен. Виждаме този облак на заден план, но освен него виждаме ето този скалист хребет, който се пуска. Това е елемент от релефа, който би могъл да ни ориентира къде да търсим. Виждаме също така, че тук има едно кръстовище. Виждаме, че тук има по-голям булевард с две платна. Виждаме, че по средата на този булевард има дървета. Какво ще виждаме? Виждаме сграда с характерни прозорци, електрическо табло. Тук има рекламен банер, някакъв друг рекламен банер на марка автомобили. Виждаме маркировката на тротуара. Публикацията от 2015 година се споменава в кой квартал е станала въздушната атака, което ще ни улесни. Ще копираме името на квартала и ще отидем на Google Earth. Ето го квартала. И сега знаем какво търсим от тук нататък. Търсим скалист хребет. Ето го. Ще зумнем тук и какво ще видим всъщност. Виждаме това кръстовище. Виждаме един булевард, който е разделен с две платна и има тук сграда, която прилича на сградата, която видяхме на снимката. И сега това, което ще направя, ще отида в Google Maps. Имаме късмета, че има потребител, който е качил изображение от това място в Google Earth. Ето снимка от горе-долу от същото кръстовище, от която виждаме част от елементите, за които стана дума. Представете си, че човека, който направил снимката, е на мястото на белия автомобил тук. И така намерихме къде точно е заснета снимката и може да потвърдим, че това действително е било в Йемен на това място и действително в този квартал, този ден през 2015 година имало бомбардировки, но това се различава сериозно от твърденията в публикацията, че става дума за актуално събитие. Близо 4 милиона българи имат профил във Фейсбук. Често зад пропагандата и фалшивите новини стоят Фейсбук групи. Трябва да отидем на опцията за повече информация за групата, където можем да видим кои са нейните администратори и евентуално да видим профилите им, дали тези профили са така наистински потребители или може би става дума за тролове, за анонимни профили. И нещо друго, което също така можем да направим, това е да проверим историята на групата и да видим дали случайно тя не си е сменила името, защото има практика групи, които са създадени с една цел, след това да си сменят профила с идеята да си използват членовете на тази група, които са били натрупани. Когато отидете на историята на групата, виждате, че тя е създадена, кога е създадена, под какво име и че всъщност в последствие, близо една година след като е създадена, името ѝ е
променено, което може да е някаква индикация. Ние в случая сме скрили имената на групата. Конкретно за България, това, което ми направи впечатление, в моята работа темата с експлоатиране на носталгията към социализма често дава добра почва за дезинформация, за превратно представяне на икономическото състояние на държавата, за това колко добре са живели хората тогава и така нататък. Има много сайтове, които наподобяват утвърдените източници. Как да ги разпознаем, че не са истински? Има ли форма за контакт? Посочен ли е кой е собственика на сайта? Има ли така редакционно каре с главен редактор и журналисти, които работят в изданието? Какво според вас в България трябва да се направи, за да се сведе до минимум разпространението на дезинформация? Хората трябва да бъдат по-критични към информацията, с която се сблъскват, институциите да бъдат проактивни в комуникацията, да върват не след като дезинформацията е достигнала до хората, а преди това да поднасят информацията по разбираем начин. Същия ангажимент имаме и ние като журналисти. Росен Босев съветва, когато видите видео или снимка с шокиращо съдържание, която няма линк, първо да проверите информацията в утвърден източник. За дезинформацията няма граници, затова не трябва да допускаме самите ние да ставаме нейн проводник. Още срещи предстоят да говори сега, останете с нас. Наука и обучение на световно ниво от подземието на факултета по физика. Среща с доцент Иван Бачваров и учениците на физика Теодоси Теодосиев. Днес пред Симона Пейчева говори един от най-успешните български волейболисти Теодор Салпаров. Може ли в подземието на физическия факултет на Софийския университет да се прави наука и да се обучават студенти на световно ниво? Може. И това го доказва един от първите ученици на Теодоси Теодосиев, който развива една от най-популярните в света лаборатории по лазерна физика. Останете с нас, за да разберем от доцент Иван Бачваров каква е връзката на светлината с събудената съвест в човека. Човек е голям колкото са му мечтите и всичко зависи от хората. Напълно реалистично е хора, които имат идея за бъдеще, да построят нещо, което не да настигат, а да участват в световния процес. Защото науката не е нито българска, нито немска, нито американска. Тя е световна и планетна. Аз се занимавам в тази област, която е областта на светлината, науката за светлината. Там и лазерите като устройства, които управляват светлината. От десетки години правил съм няколко лаборатории по света в Бостън, в Норт-Уестърн, в Мюнхен. Това тук са подземията или мазетата на физически факултет, които ще се преобразуват така, че станат едни световни лаборатории в областта на фотониката. Това ще се реализира чрез наш инфраструктурен проект на Министерството на образованието, ХЕФЕС, който е по екстремална светлина в инфрачервената област. И всъщност по този начин се създават условия за известни учени в целия свят, които имат принос към различни области, да могат да се интегрират и да направят свои групи в България. За работа, свързана с съвременни проблеми на полупроводниковата индустрия, на медицината, на биологията. Т.е. фотониката като интердисциплинарен платформа, тя позволява да реши въпроси, където до този момент не са решени в тези области. Науката винаги е била скъпо нещо, особено в съвременния свят и изисква много инвестиции. Затова винаги възниква въпроса, бе сега ние като държава може ли да си позволим световна наука на световно ниво. Светлината, тя има фундаментално значение не само за живота на планетата, но тя може както да променя, да създава технологии, така и да решава принципни въпроси и отговори, т.е. чисто фундаментални въпроси. В
Единият случай се използва като инструмент за анализ, другият случай се използва като инструмент за създаване на технологии. Хората използват скоростна фотография от много години, може да кажем вече стотици, за изследване на бързи явления. Но винаги остава един проблем, когато се решава въпроса колко е най-бързото явление, което можеш да наблюдаваш и за най-дългото време, за което можеш. И в момента има една пропаст. Ние всъщност една от задачите, които решаваме и вече решихме, е да повишим динамичния обхват на тези устройства за измерване на скоростни процеси с 10 на 6 пъти. На нормален език това означава, че ако правиш филм за атомите и молекулите, ти виждаш тяхното движение, но процесите са много бързи. И уредите, с които ги измерваш, те са пригодени да измерват само бързи процеси за кратко време. Но ти искаш да видиш и по-продължително какво се случва. И ти вече си ограничен и трябва да отидеш до друг метод, друга методика, други апаратури. Идеята е с едно устройство ти да наблюдаваш както най-бързите движения на електронните състояния на атомна, така и на молекулите и в дълъг интервал от време, което е вече до секундната област. Често човечеството е изправено пред предизвикателствата на кризи от различен характер. Ето, ние в момента се намираме в глобална планетна криза. Какво трябва да направим в този случай? Струва ли се да се занимаваме с наука или трябва да търсим методи за оцеляване? Това е живот в агония. Да живееш в агония не е да решиш проблеми. Затова в условия на криза е важен активният човек. Не случайно ни има една важна истина, че знаещия човек е повече от безгрешния. Активният човек, той е който ще реши проблемите. А кога човек може да бъде активен? Методоводителският триъгълник, наука, образование и индустрия. И в този аспект науката е не само потребна, тя е и средство да решим проблемите. На нея може да се облегнем, защото знаещите хора, те бързо създават и технологии, откриват причините и не да ходим на стените на плача, а всъщност да търсим инструменти, да запретнем ръкави и, както е казано в Светото писание, иди и работи. Защото работата е средство в случая, в общия духовния смисъл на думата, за развитие на човека. Развиващия се човек не може да прегъне крак пред проблемите, които му се струпват, колкото и тежки да са. Ако ние погледнем на бедите като предизвикателство, като нещо, което трябва да възмогнем, нещата вече имат други измерения. В момента на криза се показва не, че липсва знание, а че липсва добра организация на обществото. Когато едно общество паразитира, паразитизма всъщност се показва на преден план. Едно болно общество, което паразитира в своето развитие, то няма как да съществува в ситуация на криза. Единственото, което може да стане, е да се промени. Иначе всичко, което не се промени, то неизбежно ще загине. Проблема не е в това, че ще загине, а това обновление е потребно за всеки човек. Някой ще чуе ли образования човек? Никой няма да го чуе, ако няма криза. В отчаянието си хората често търсят оправдание в това колко лоши хора има, колко лоши сили има, колко вреди има. Всъщност проблема не е в какви лоши хора има, проблема е какви са добрите, които имат енергията и желанието да трансформират това, което се нарича лошо, в добро. Костя, ами,
България няма друго място, където може да намеря това, което ми трябва, само при тебе. Нормално е всеки да си зададе въпроса, кой съм аз и какво зависи от мене. И всъщност най-лесното оправдание от мен нищо не зависи. Или пък лошите сили са толкова големи, че аз не мога да ги променя. Всъщност това е най-грешната философия, която може да ни помогне, особено в криза. Идеята, че човека вече след като си зададе такъв екзистенциален въпрос, той се хвани и направи крачка напред в своето лично битие, в социалното си обкръжение, той вече е оформил месианство в своя път. Той е направил крачка напред. И това е тезата, която се гради във всички области. Не само в изследователската област. Тя важи за цялото общество. И по този начин ние се научаваме да носим отговорност и да участваме в това, което се нарича социална молитва или култура. Ето затова вътрешното просветление или озарение, вътрешната светлина в човека е много важна. Тя всъщност е идеята и за пробъдената съвест. Днес пред Симона Пейчева застава един от най-успешните български волейболисти. Той е Теодор Салпаров и говори сега в шампионска среща. Добре дошъл в шампионска среща, Теди. Добре, заварил, Симона. Стана шампион и на мен също. Стана шампион с отбора на Хебър в мъжкото волейболно първенство. Горд ли си от това? Горд съм, че отбора не загуби нито един матч в първенството, купата и суперкупата на България, което говори за постоянство и за страшно много работа през сезона, защото в един матч винаги може да загубиш дори от по-слаб съперник. Така че от това най-вече съм горд, защото за 8 месеца да не загубиш матч говори страшно много още за целия колектив, за цялата структура на волейболен клуб Хебър Пазарджик. Защото шампион съм ставал и разбира се, винаги искам да бъда шампион и да печеля титли, затова на тия години още имам мотивацията да играя и съм такъв по характер. Боец и винаги играя за първото място. Ти съвсем скоро ставаш на 40 години. Как се умяваш да поддържаш тази форма, да си с тази енергия, като 20 годишен изглеждаш отстрани? То на моите години чисто е в фитнеса повечето работа, защото аз технически няма стана по-добър на тия години. Но физически, когато съм добре, играя на наистина много високо ниво и гледам повече да отделям време в фитнеса и да слушам кондиционния треньор. Така че на база на огромния опит и на база на добре, подготвяйки се физически, се умявам тия години да играя добре. Не само аз, виждам, че и мои колеги, и Тошко Лексиф е една година по-млад, Виктор Йосифов, и да не изреждам други, се умяват да държат това ниво, но това говори за професионализъм. За всички тези успешни години като волейболист, кой за теб е бил най-ценният съвет, който винаги така те е мотивирал или те изважда от дадени трудни моменти и ситуации? Той е един и е много прост. Никога да не забравяш откъде си тръгнал. Защото през годините, като почнах примерно още млад 19-20 годишен в национален отбор, като се върнеш в национален отбор и дойдеш в родното първенство, така излизаш малко на перен срещу другите отбори и веднага те приземяват и по-слаби отбори, като Пирин, Разлог, Кърджали. Като те натиснат и ти ги подцениш и те приземяват и заставаш им посредствен играч. Така че никога не трябва да подценяваш даден съперник, не трябва да подценяваш една тренировка, един ден. Винаги трябва да даваш максимум, ако искаш да си там горе, защото то трудно се стига, но още по-трудно се задържа това ниво. Така че това е формулата. Кажи ми, липсва ли ти националния отбор? Ами, тя е една много болна тема тази. Аз до последно всички треньори са ме канили на тия години да играя в национален отбор. Но в крайна сметка, наистина трябваше да стане това преструктуриране на поколенията. Няма как. С мен и с още 2-3 момчета от по-опитните, едва ли ще стигнем това ниво, което бяхме да играем за медали, да бием големите сили.
Така че по-добре да се заложи на нови млади момчета, които са бъдещето и да се гони един на следващ олимпийски цикъл. Защото по принцип при нас винаги всяка година трябва във всеки турнир да дадем максимум и да вземем максимума. Но виждаме, че все пак младите не влизат, не добиват самочувствие и много трудно могат да се намерят да се намери баланса между млади и опитни и да има същото успех. Така че смятам, че сега Николай Желязков правилно решение е взел. Всичко най-добро от перспективни, млади, талантливи и опитни момчета ги е събрал на едно място и се надявам да му дадат възможност така един цикъл от 3-4 години да поработи и тогава вече в края там, кое е квалификация за Олимпийските игри в Париж 2023-та, да видим наистина това поколение какви са му възможностите, защото всяка година сменяме треньорите и да не бъдем недоволни от един, втори, трети млад състав, няма как да стане. Трябва да ги изтърпиме, както нас са изтърпявали и ти си била спортистка, знаеш, не е толкова просто. Така че всичко е с времето си, но смятам, че това е правилният път. С нас или без нас, нашето време отмина. Кажи ми, Теди, с чужд или с български треньор се работи по-лесно? И с български, и с чуждестранни треньори съм имал успех с националния отбор. Като че ли с чуждестранните, то не по-леко се работи, ами като че ли са по-спокойни, са толкова взривоопасни, така да кажем, емоционални, нали, по-олегнали хора, така, по-интелигентни, не търсят веднага примерно да нахокат някой състател, като сгреши. Докато чужденеца, нали, в това отношение би взел едно малко момче след грешка, да го успокои, да му каже 2-3, нали, неща, които биха му помогнали да излезе от психическия момент, в който се намира затруднение. Докато българина те мачка, но ние сме си такава нация. Но на мене, примерно, като млад седател, никой не ми е пречил, защото аз в живота съм си перде и не отразявам много-много от треньорите. Гледам да попия това, което ще ми бъде полезно в играта, защото други момчета, които са били на психика, примерно, матчът за тях свършва. Това е до човек. Коя до момента е най-сладката ти победа? Когато на теб ще ти остане в сърчицето, в душата? И ще е на клубно ниво, безспорно това са трите шампионски лиги, които поред ги спечелих и това е наистина нещо уникално. Много трудно би се повторило и на клубно ниво това е със Зенит Казан, тия успех никога няма да ги забравя. Разбира се и другите отбори, където съм играл и в Динамо и в Галатасарай има големи успехи. С национален отбор определено това ще е 2006, защото тогава ни тръгна възхода. Световното първенство в Япония. Бронзовия медал, след това световната купа, пак бронзов медал. И може би двете олимпиади така пък най-ми остават в съзнанието ми. На една бяхме заедно и с тебе. Това е нещо, което всеки един спортист, който е бил, го осъзнава, че такива спортисти на едно място никой не мога да види. Теди, имаш страшно много фенове, но като че ли през последните години твоят най-голям фен е любимата Ралица. Изпускала ли е твой матч до момента? А, не един. Изпускала е доста, защото тя е по-ангажирана от мене. Наистина и тя страшно много работа има. Плюс това изцяло се е посветила на нашето дете, на Максим, защото нашите родители, кажем, нямат възможност така да помагат като баби и дядовци, защото живеят по различни места. Но като цяло обича волейбола и когато може идва, радвам се, че и Максим така обича да гледа волейбол и пред телевизорите винаги, разбира се, се радва, когато ме види. Сега почва и вече да играе и с топка, да иска да играе волейбол, което е хубаво. Радвам се, че и с батко си от първия ми брак се разбират много добре и се уважават и се търсят, защото това ме прави адски щастлив мене. Георгия тръгна по твоите стъпки. Очакваш ли някой ден да го видиш като твое продължение в волейболът? Ами аз и сега го виждам. Той е капитан на неговата възраст до 15 години. По-висок е от мене с 6 см. По-големи маратонки носи от моите. Всички подставки са пред него. Аз никога не съм го бутал или съм го ръчкал да играе волейбол. Той сам изяви желание и се радвам, че до ден днешен даже се опитам така да го пробвам
да ходим някъде за уикенда. Той вика, баща ми, аз викам тренировки, вика, съм отговорен към моите съотборници. Вика, сега те ще тренират, аз ходя отсъствам два дена, не съм нещо повече от тях. Което ме радва, защото само по този начин се постигат големи успехи. Искам да избегна една голяма тежест, цял живот да го сравняват с мене, защото това е едно бреме. Нали, фамилията Салпаров винаги ще оприличават с мен и ще го сравняват. За сега, като гледам, може да стане много по-добър от мене. Дай Боже, да съм прав. Ще видим ли някой ден Теди Салпаров треньор? Замислил съм се наистина, но все още така е далече. Далече, защото смятам, че мога да поигра още, не знам, една, две, три години, колкото е рекал Господ. Така че като свърша, ще го мисля, иначе разбираш, че ми е в главата. Но човек никога не знае на къде ще го хване живота след спорта. Теди, на кого и за какво искаш да благодариш? На Господ за всичко, което ми е дал. На майка ми, разбира се, която така без баща ме гледа след 14 годишна възраст и на нея най-вече за всичко, което ми е дала като възпитание, да имам елементарните нужди в живота тогава, защото не сме имали някакви такива възможности сериозни. Разбира се, на всички мои близки. Всички мои близки до мене, които са ме подкрепили, на всички им благодаря. Сега да ги изреждам всичките, няма да стигне времето. Аз ти благодаря, че беше гост на шампионска среща и ти пожелавам още толкова години, колкото ти дава тялото и ти позволява да се състезаваш. Благодаря ти от сърце и за мен беше адски приятно да се видиме и се надявам на всички фенове да е харесало предаването. Благодаря ти. Аз благодаря. Утре в Говори сега. Очаквайте ексклюзивно интервю с автора на Плана Ран. Ричард Ран говори в 5 следобед пред Симеон Гаспаров. Благодарим ви, че бяхте с нас. Ще се видим утре в 5.